Please don't go. Представяме ви красивата и прохладна лятна градина на комплекс Гладиатори. Мястото, където човек забравя за динамиката на града и се потапя в един оазис с много зеленина, цветя и рочаща вода. Помислили сме и за най-горещите летни дни, като имаме открита и климатизирана зона. Тук ще откриете най-разнообразното меню в Пловдив, съдържащо 30 вида риба и морски дарове, свежи салати, пици и спагети, изкушаваща сръбска скара на дървени въглища, най-вкусните авторски десерти, любителите на качествените вина ще открият най-добрите такива марки при нас, и то на най-добрите цени. За децата имаме 3 детски площадки с много атракции и 3 аниматори, които се грижат за тях, при това напълно безплатно. Организираме страхотни детски рождени дни и партита. Гладиатори разполага със собствен безплатен за клиентите си паркинг. Открийте красивата ни лятна градина и имайте привилегията да станете клиент на Гладиатори, защото Гладиатори ви дава повече от другите.